Добър вечер на всички! Първо искам да ви благодаря, че успяхте да дойдете при нас тази вечер на презентацията ни за осветление с марката Елмарк, както и другите марки, които представяме, които ще малко по-късно в презентацията тази вечер ще застъпим. Първо, за всички, които не ни познават, Елмарк, марката, съществува повече от 20 години, като от 14 години се предлага собствен внос и производство осветление, осветителна техника и консумативи с марката Елмарк. През годините това, което наложи търсенето на пазара, са, разбира се, високо качество, което ние предлагаме под марката Елмарк, и по-добра цена, която е в марката Stellar. Централата на всичко това, което се случва тук при нас, е в град Добрич, като там на площ от 15 000 квадратни метра се намира складовата база, основната за Европа. На територията на тази складова база се намира също така и фабриката, в която се асемблират индустриалните осветителни тела с възможност за добавяне на аварийните блокове, благодаря, към тях. Изготвяне в тестовата лаборатория, която е към фабриката, е възможно да бъдат свалени AES файлове, които са необходими на колегите проектанти. Има, освен черната стая, която е към тестовата лаборатория, имаме и сфера, която позволява сваляне на абсолютно всякакви параметри, които са необходими за проектите, които вие правите. И за осъществяване на контрол. Като цяло на всички продукти, които излизат на пазара. Което е изключително важно, като се пусне един продукт, да може да се контролира дали това, което е обявено, съответства на това, което е изделието. Освен на индустриалното осветление, което ние предлагаме, осветление също така и за офиси и обществени сгради, при нас силно застъпани са декоративните интериорни решения, като освен собствения внос, който ние имаме, предлагаме и редица полски и италианска марка, която ще ви представим малко по-късно. Сега декоративното ни осветление като цяло за момента е над 1500 артикула, с тенденцията да стигне над 2500. Като има неща, които тук няма да може да видите в момента, но те ще бъдат налични след около месец и половина-два. Ще имаме нов клас осветление в по-високия ценови клас и с по-високо качество, с кристали серия К9. Също така текстилни релсови решения, не знам дали сте запознати. Това са текстилни ленти, по които тече 48 волта напрежение. И към тях се закачат осветителни тела. Имат най-различни конзоли, които може да правят различни видови дизайни като решение. Да. Те ще бъдат в сив цвят и в оранжев. Доста така, нали, дизайнерска гледна точка са дават много възможности да си развихрите въображението. А кога ще може да видим тях на живо? Ами на живо след около максимум 2 месеца. Нали, ще бъдат налични. Искам да изпомена специално за този клас декоративно осветление, за който казах, че е по-висок клас. При него характерното е, че вече индекса на цветопредаване ще бъде RAD90. Това е, да ви обясня с по-прости думи, начинът, по който цветовете се възприемат в помещението е много по-ясни, много по-приятни за очите и с много по-голямо усещане за, примерно, в зоната на почивка. Нали, колкото и да е минимално това влияние, се оказва, нали. Също така, неща, които също са интересни като дизайн, са осветления за мебели. Цялостна гама продукти, които са за вграждане, както се обърнете с гърба ви, както са тия релси с светодиодни ленти. Ще има най-различни решения, като главни за вграждане, открит монтаж, които могат да бъдат съвместявани в PD6 дебелина до 18 мм. Осветители външни с размери около 2-3 см са самите осветители за осветляване на витрини,
с насочена светлина. Тоест може да правите в определена точка на стелажа с 15 до 30 градуса може да правите лъч, което е доста интересно като съответно всякакви драйвери за тях и управления и сензори. Като сензорите има варианти да бъдат за вратичка, за една вратичка, за две вратички, с докосване, с задействане от разстояние, нали, най-различни варианти, които са с специални конектори и се свързват към драйверите за управление. С пляскане, с тропване? Ами да, всякакви варианти има на... Сега, относно декоративното осветление, както и колегата спомена, предлагаме продукти с марката Elmark и продукти, допълващи нашия асортимент от предлагане на места, където ние нямаме подобни продукти, с продукти от Полша. Може да ги видите пред вас, най-различни варианти, като пендели, полилеи, аплици, код сети в крайна сметка, най-различни варианти. Като голяма част от тях са с граден LED, който дава възможност за смяна на цветната температура. Тоест има 3 цветни температури. И може да избирате с дистанционно управление на каква цветна температура. Спрямо това дали в момента сте в някакъв работен режим, да кажем, нали, или сте в режим на почивка, нали, може да смените цветната температура. В момента си почивам, сменя на 2700 Келвина, на топла светлина. Нали, искам примерно да чета или да правя нещо, сменям се на 4000 Келвина или на 5500, зависи нали, кой как предпочита. Повечето осветителни кавали се сменят келвините или някои от тях? По-голямата част от новите продукти, които имаме, които ще бъдат от този по-висок клас осветление, които са с високото светопредаване и тези, които са от Полша, в момента сме ги заложили с този параметр да сменят цветната температура. Съответно чакаме също така продукти, които могат да се моделират самостоятелно. Тоест, поръчвате едно тяло с примерно 18 светодиодни модула, които може да си конструирате спрямо вашето желание в различна форма полилей. Също така очакваме продукти с кожа, които са също дизайнерски, с така доста прилични размери, като могат примерно да се висват в помещения до 4 до 6 метра, нали, с голяма височина, с размер до 3 метра нали, пространството, с различни подцветове кожа и граден светоизточник, светодиод, с сменяема цветна температура. Като цяло това е, съвсем да заповядайте да разгледаме нали, при декоративното осветление нали, варианти. Имаме с кристали, с стъкло, с светоизточник, който е вграден, с сменяема светоизточник. Всичките са дистанционно, няма някой с ап да се смени светлината. Има и такива. Не са всичките дистанционно. Не. Казвам една част, която е доста така нали, значителна. Да. Ако се загледате по етикетите, където има CCT, т.е. това означава сменяема цветна температура, нали, има дистанционно към него, може да се сменя. Да. Нали, има и друг вариант, смяна с ключа. Нали, колко път натиснете ключа, толкова път сменяте. Да. Дистанционно е по-интелигентен начин да се сменя. Нали. Сега относно интериорното осветление, да ви кажа няколко думи. Ние разполагаме с екип, който следи винаги тенденциите, които са не само Европа, но и на световния пазар, но най-вече в Европа естествено. Като тази информация сверяваме, ходейки на всички изложения за осветление, които има освен в Европа, най-вече в Германия, така и в Китай. Като освен чисто продуктово да допълваме нашата гама от продукти или да поръчаме части за производството им, също така гледаме да сме в част с техническите тенденции. Имам предвид, знаете, за енергийните класове и за тяхното покачване по новите изисквания от ЕПРЛ. Тоест гледаме да качваме показателите за добив от вата. Като съответно това нещо се прави умерено с гледна точка на това, че много пък високият енергиен клас има риск от влошаване на качеството, гледна точка на това, че той е продукт много натоварен. Ние гледаме да вземем максималния вариант като производителност на вата. Също така следим и за показателите на фактора на мощността, цветната температура, сменяема на високата
високото ра, което все повече навлиза като търсене на пазара. При интериорното осветление също така имаме панели, които са с УГР по-малко 19. Това е също заслепяване от излъчването от места, където при монтиране на този плот свети върху него и разпръска светлината и това нещо заслепява. УГР по-малко 19 съответно намалява тези отблясъци и преченето на... Материал ли или? Не, самия панел, вътре чисто конструктивно, излъчва светлина, която е с такъв интензитет, че при нейното разсеиване на височина от метър и половина ни разпръсква светлина, която да пречи, да заслепява. Да. За офис помещение е много подходящо, защото няма заслепяване при... Ами, BTV са с нашите панели, с УГР по-малко 19. По качеството на енергийните класове, нали, се промениха и лумените на ват. Нали, доскоро бяха 90-100 лумена на ват, сега вече вървят 120-120 лумена на ват. Нали, по новите изисквания на ТПЛ. Вече външното осветление, нали, индустриалното, там нещата с добива на ват са още по-големи. Нали, там вече стигаме до 170-180 лумена на ват. Нали, това са висока производителност. Сега, релсово осветление. Имаме два варианта, които са магнитни и един вариант, който е традиционен на 220. Съответно, магнитните релси са стандартен размер и ултраслим, те са малко по-нататък, ще ви покажа. Като тук изключително сме акцентирали и сме увеличили гамата на стандартните релсови системи с най-различни по вид продукти, които са с сменяем светоизточник, което е много по-лесно обслужваемо от гледна точка на това, нали, когато изгори, много по-лесно може да смените светоизточника. Нали, тук в този сегмент сме направили специално сме наблегнали на такива тела с сменяем светоизточник, които съответно са и по-евтини. Нали, крайна сметка, залагайки на стандартно релсово осветление, нали, тук не търсим висока цена. Тук търсим по-скоро, нали, по-добро предлагане. В този коридор е така нареченото стандартно магнитно осветление, което вече е популярно от около 2-3 години. Нали, при него виждате размера доста изнесен надолу, нали, около долу-горе 7 см са релсите, които са нали, открития монтаж. А в съседния коридор са ултраслим. Нали, това в момента е най-актуалното като размер. Нали, най-често се залага. Тук също най-различни като вид осветителни тела. Има насочено, има разсеяно, може да свети само надолу, може да се го насочи настрани. Нали. Колко кръга поддържат шините? Има 2 кръга и 4. Да, 2 и 4, да. Тоест може да бъде разделено на два отделни кръга. Нали, може... 4? Не, на 2 кръга. А защото казахте 4? Те са 4 линии. Добре. 4 линии на 2 кръга. На 2 ключа. Точно така, на 2 ключа, точно така, да. Нали, съответно и ултраслим, в ултраслим имаме, в стандартното имаме точно такива решения, които могат да ги разделите на 2 кръга. При ултраслим, тъй като размера не позволява това нещо да се направи. Нали, той е изнесен сантиметър и половина от тавана. Нямаме. При тези ултраслим не. Да. Само 2 линии. Тоест само на един ключ, една линия. А за вграждането това... Има, да. Тези няма нужда от вграждане, са само открит монтаж. Не, защото като... Да, ето тези могат да се вграждат, да. Като има две релси за вграждане, в зависимост от това дали искате да сложите гипсокартона, релсата да легне върху гипсокартона, нали, да го завиете с винтове. Има вариант, който той ляга отдолу, завива с винтови с шпаклова. Тоест борда е изнесен, в зависимост от това, какво искате да постигнете, нали, какво ви е в момента обекта, на какво състояние или ремонта, който се прави. Нали, сложен ли гипсокартон, не е ли сложен гипсокартон, нали, тези нали, малки подробности. Тук от тази страна са от нашите партньори от Полша. Тези тела доста се залагат в момента за дизайни, като на пазара по принцип 95% са с вграден лед. А тези са с сменяем светоизточник. Съответно и ценово, нали, стоят много по-добре на пазара. Тези тела също в момента са като дизайн доста търсени,
могат да се подреждат най-различни форми. Под ъгъл, едното нагоре, другото надолу, да се правят различни форми. За тези къде е трафа? За трафа. Значи има вариант да е вграден в тавана, ако позволява, или да я изнесе някъде отстрани, примерно както при нас изнесем тук зад перечето. Нали, обикновено, когато търсите по-изчистен вариант, се пуска някъде разклонителна кутия, която се крие някъде или се крие от зарез от борт, и там стига само за хранването. Де факто, нали, на вас това ви е, по принцип това ви е драйвера. Да. И тези луни също в момента са доста актуални, имаме ги в различни дължини. Също позволяват правене на различни дизайни, не само на таван, но даже съм ги виждал и на стена. Интериорното ви го представихме, сега следва все пак завършване обекта и отвън, което нали, завършва с екстериорно архитектурно осветление, както и осветление за басейни. Тук сме се опитали да покажем част от тях. Имаме осветители за градини и фасадни от метал и стъкло, както и от пластмаса, която е UV устойчива и ще ви гарантира дългосрочното и безпроблемно изпълнение на обекта. В частта управление на фасадно и екстериорно осветление предлагаме абсолютно пълна гама от сензори, датчици, контролери, сензори за присъствие, сензори за осветленост, за да може да се управлява осветлението по избран от клиента или вас начин. За басейни, което така, все още трудно се среща на пазара, е заместването на халогенните осветители за басейни са светодиодни. Имаме такива, които са предвидени за заместване на старото басейново осветление, което беше с пар 56 и пар 64. Имаме готово такова решение, както и луни, които да вградите около басейните. Те са там, ще ви ги покажа в последствие. За фасадното осветление нещата стоят както за общо, така и за концентрирано и показващо релефите на контурите на сградата, където разбира се има и недостиг, ако фасадата не е достатъчно изправена, в крайна сметка има ги и тези рискове. В частта индустриално осветление, там нещата стоят по малко по-интересен за някой от вас начин. Стандартното луминесцентно осветление вече е заместено почти изцяло с диодно, като дължините се запазиха. Преминахме нали, на пури, които спокойно замесват и като светопредаване, и като начин на монтаж, светоотдаване по-скоро, както и начин на монтаж в старите осветителни тела. Като габарит всичко се запази, но се постигна всъщност по-висок светодобив. Тук степените на защита от прах и влага стига до IP66 за стандартните осветители. В частта прожектори, там нещата през годините претърпяха доста добра еволюция от светоотдаване за ват от около 80 вата. В момента имаме прожектори, които достигат до 140 лумена за ват, като в най-високия клас прожектори, наричат се Марс, там има възможност за промяна и на ъгъла на разпръскване на светлината 30, 60, 90, като мощността там достига и до 1600 вата, което е подходящо за осветление дори на големи плацове, стадиони. В зависимост от височината ще подберете или ще ви бъде предоставена информация от колегите от проектен отдел, за да подберете какъв да бъде градуса, каква да бъде мощността, която да използвате. При камбаните, които са за индустриална употреба, там нещата стоят подобно като при прожекторите, мощности до 480 вата, с възможност вече и за димиране, възможности
за промяна на цветна температура, като в най-високите два класа, които са с светодобив от 140 лумена за ват, там имате възможност и да промените и самата мощност на камбаната. Тоест, може да закупите камбана, която е с по-висока мощност. Клиента казва, това осветление е много силно. Спокойно всяка една камбана може да бъде както контролирана, дали през дали или с 0,10 волта, може да бъде и променена локално дори от самия клиент. Камбаните и прожекторите, за които говорих допреди малко, има възможност да бъдат асемблирани в Добрич, в фабриката с аварийни блокове, като възможността за добавяне на авариен блок за всяко едно осветително тяло е до 500 ват. Има решение от 50 през 250 до 500 вата за аварийни блокове. По същия начин стои въпросът и осигуряването на аварийно и евакуационно осветление, нали, с осветителните тела, които са типлуминесцентни. Там има вариант от 50 ватовите драйвери, които се вграждат, да се осигури светене до 3 часа непрекъснато. Споменах за аварийното и евакуационно осветление, пълна гама аварийно и евакуационно осветление, като там имаме от евакуационното осветление и такива, които могат да бъдат вградени в стена и със степен на влаго- и прахозащита IP66. Всички издържат до 3 часа непрекъснато светене, като в частта аварийно осветление имаме и два варианта на луни за вграждане в таван, които да осигурят осветеност по пътя на евакуация. За светоизточниците да кажем вече няколко думи. Там тенденции също са както в интериорното осветление при стандартните продукти, LED панели, LED луни, нали, за увеличаване на производителността на ват и увеличаване съответно на енергийния клас. Новите неща, които акцентираме при светоизточниците, освен, нали, покачването на добива, е също така размера на, примерно, предиодните ленти и предиодните неонови маркучи за варианти, които са с широчина от 3 мм, изключително, нали, лесни за вграждане и с IP до 68, също така RATO е 90. Цветопредаването е изключително високо, нали, изключително качествени продукти. Варианти за управление на всички светоизточници ленти, имаме всякакви варианти с марката Stellar по-бюджетни и с марката Elmark от 20 до 360 вата. Също така предлагаме управления за димиране от 0 до 10 волта и с димиране дали, което все още не е много популярно при нас, но примерно 0,10 волта започва да навлиза. То се препоръчва в сгради, които се търси постигане на по-голям ефект на енергоспестяване. Тоест при залагане на зелени сгради, тъй като при 0 волта нямате никакво напрежение в ключа, съответно и никаква консумация. Системите дали, при тях са ползва специално проводяване, сигнално също пуска с сигнал. Управлява се през компютър, през мастър, различни устройства, които свързват с светодиодното осветление и може да се прави мониторинг и управление цялостно на дадена сграда. То е по-популярно в пазарите ни по Близкия изток, нали, е по-търсено. За момента тук, нали, все още доста рядко се търси такова нещо. Да ви кажа няколко думи за началото за контрол, който ви казах, че упражняваме в нашата фабрика. Разполагаме с спектрорадиометър, така познат като сфера, в който преди излизането на един продукт на пазара трябва да се качат на сайта на Epрel техническа информация, тест репорт за техническите показатели на тялото. Ние тези неща си ги правим в Добрич сами. Или ако имаме внос на даден продукт, да контролираме неговите технически показатели. Показателите, които, нали, измерваме в сферата, са освен като, аз тук съм разпечатал няколко, който после има интерес да ги погледне, освен цветоразпределителната крива, нали, тук също така контролираме отклонението на цветната температура.
нали, спрямо ERP2 директивите, трябва да има разни отклонения в норми. Те са строго определени в наредбата и са около 5 до 10% зависимост от това, нали, продукта, кой е точно параметърът, нали, проверяваме. Така, измерваме сетната температура, измерваме индекс АРА за цветопредаване. Нали, като всеки различен осветител има изисквания, примерно при осветители, които се монтират на открит, трябва да е 70, в закрити помещения минимум трябва да е 80. Така че ние следим тези параметри да ни излизат от тази граница. Също много важно е фактор на мощността. Другия важен момент, който в Добрич извършваме, освен този контрол на телата и вземане на съответните мерки, е правенето на ES файлове и свалянето на тази информация в така наречената черна стая. Това представлява една черна стая, наистина цялата е черна, таван, стени, всичко е черно, в който във второто помещение, първото помещение апаратурата, има един голям кръг, във второто помещение се окачва телата и там се свалят техните цветоразпределителни характеристики. Тоест, как се разпространява светлината в пространството, най-общо казано. Прави си ES файл, който после се залага при правене на проекти или дизайн. Нали, освен това, че нали, ние разполагаме с по-голямата част на телата с 3D файлове, които могат да бъдат залагани в AutoCAD, могат да бъдат залагани и TS файлове, характеристики, които показват разпръскването на светлината. Нали, съответно може да се види там какъв е интензитета, в каква част от помещението интензитета е постоянен, кога почва да се отклонява. Нали, данните, как точно намалява в проценти. Съответно във височина, конуса как се разпределя. На всяко едно ниво вие колко лукса получавате, което е важно, когато смятате за даден проект, колко лукса осветление трябва на определена височина. Аз се занимавам с проектирането. В случая помагаме клиентите, когато искат да изготвят някакъв специфичен проект, свързан с стойността на работно пространство, да кажем улично осветление, футболни игрища или примерно складови пространства. Както знаете, нали, осветителните тела, бидейки вградени в едно помещение, трябва да отговарят на съответните стандарти. Нали, такива стандарти имаме при жилищните сгради, имаме при административните сгради, имаме при складовите пространства, при спортните игрища и така нататък. Нашата цел е да подпомогнем нали, вашия проект, като представим примерно колко тела са необходими, за да може да бъде изградено правилно, нали, да бъде направена правилна осветеност в едно работно пространство. Тук накратко може да се запознаете с някои малки проектчета, които могат да представят нашите продукти, така че да се постигне нали, една добра осветеност. Визирам училища, офиси, като програмата, с които работим, дават представа за работното пространство в помещението, визирайки точно работното място. Тоест, осветеността се мери на 75 до 80 см от пода. Това, понеже когато се измерва, нали, когато трябва да се озакони самия обект, нали, или минава някакъв контрол, който е свързан с работната среда, се замерва осветеност, лупсове и така нататък. Ние можем да ви кажем точно колко продукта могат да се свършат тая работа в вашия проект. Съответно, нали, говорим за жилищни пространства, там е същото място. Нали, дневните стаи се различават, спалните помещения се различават. Примерно кухните също нали, са на различни нива и така нататък. Спортните площадки тук са особено нали, актуални в днешно време. По принцип, там вече говорим, ако една спортна площадка е свързана с узаконяване по някакъв европроект, там се гони също някаква осветеност, която е норматив и е заложена като държавна норма.
по принцип там вече самия процес на проектиране е доста по-сложен. Аз не съм лицензиран проектант, но имам знанията и уменията. Просто нали, когато достигнете до това ниво, просто трябва да се консултирате вече с такива лицензирани проектанти. Но иначе за обикновени сгради, за жилищни помещения, както казах, за офиси, за складови пространства, без никакъв проблем можем да ви помогнем при избора на продуктите, които да ви свършат работа. Здравейте, казвам се Николай Константинов, съм представител на S-Lamp за България. Ще се радвам да презентирам тази италианска фабрика за вас. Разположена е в покрайнините на Рим, работи изцяло в високотехнологичен технополимер. Т.е. всички модели лампи са направени от технополимер, който всъщност е на принципа на пластмасата, но не точно. Има пластмаси и пластмаси. Този високотехнологичен полимер е висок клас пластмаса, дори по-скъпо от стъклото. Позволява да се правят различни обработки и да се правят различни форми и модели лампи. Основните характеристика на моделите на S-Lamp са няколко. Първата е, че този вид технополимер позволява да бъде обработен по такъв начин, че да се правят най-различни модели лампи в най-различни форми и те да бъдат максимално кастомизирани. Другото характерно нещо при тях е, че те са антистатични. Т.е. всеки един модел лампа, след като бъде създаден, минава антистатична обработка и това не позволява да задържа прах върху самото тяло. И третата много специфична и важна характеристика е, че бидейки този материал, той е много лек, което позволява да бъдат направени много големи по обем лампи, които обаче да бъдат монтирани без никакъв проблем във всяко едно положение, независимо дали тавана отгоре от гипсокартон, окачен, опънат таван и така нататък. Тоест обема не определя тежестта на лампата, което при други фабрики, които ползват стъкло или други материали, оказва доста голямо влияние. Фабриката има възможността да работи с едни от най-добрите и известни дизайнери, като всъщност модел Ария, който е презентиран ето тук, реално е по дизайн на Заха Хадид. Направен изцяло от нея и намира много широк отзвук в света на дизайна и в света на осветлението. Истината е, че моделите на S-Lamp, всеки един от тях е разработен и има някаква история. Както например модел Mama no Mama, която е ето тази лампа в композиция черно и жълто. Той е направен на принципа на листенцата на детелинките. Не случайно името Мама, Миама, но Нама идва от италианското обичаме, не ме обича. От това, че когато на времето влюбеници си късали листенцата и се чудили обичаме, не ме обича, всъщност формата на тези детелинки са презентирани отгоре в листата на самата лампа. Има три основни характеристики при обработката на технополимера. Значи той може да бъде Crystal Flex, т.е. да бъде изцяло прозрачна лампа, както се използва в модела Ария на Заха Хадид. Може да бъде Opal Flex, когато кристалният технополимер се обработва с алуминиево фолио кракле, което благодарение на ултравиолетови лампи се нагрява и прониква навътре в самия материал. Това прави самата лампа доста устойчива на всякакви странични обработки, почистване и така нататък. Тоест, тези цветове, които виждате в черно и в златно, те не са боядисани отгоре, не са залепени, а са проникнали вътре в самия материал. Тоест, това позволява в някакъв момент, ако решите лампата да бъде почистена, просто да се смъкне, да се почисти без това да наруши нейната структура и нейната визия.
И третия вариант като обработка е Lentiflex, който позволява на самата лампа, както ето тук, да бъде направена по такъв начин, че когато се огъне технополимера, да разсева светлината по различен начин. И самото огъване прави линията, т.е. тези линии, които виждате, да изглеждат различни. При някои лампи те могат да бъдат по-широки, при други могат да бъдат по-тесни. И това при разпръскването на светлината променя визията на самата лампа. Всеки един от моделите разполага, по-голямата гама разполагат с лампи за окачване, полюлеи, с аплици, които са за таван и за стена, настолни лампи, които могат да бъдат малки и наземни, т.е. които да бъдат поставени на земята. Идеята е всъщност това да даде възможност на вас, дизайнерите и архитектите, да направите една къща, един апартамент, изобщо едно пространство от до с моделите на фабриката. Лампите са изцяло ръчно направени, т.е. във всеки един модел е вложен ръчен труд, което позволява на самите лампи да бъдат кастомизирани, т.е. вие имате опция да зададете на фабриката размери, които искате да постигнете, ако това е необходимо. И фабриката може да отговори, т.е. може да каже да, мога да направя тази лампа в диаметър не 1,20 м, а 1,50 м, няма никакъв проблем. Бидейки изцяло собствено производство, това им позволява да бъдат много гъвкави също така и с отделните цветове, с отделните материали и също така и с срока на производство. Знаете много добре, че когато става въпрос за кастомизиране на модели, обикновено повечето фабрики или отказват, или дават някакъв много дълъг срок на производство, тъй като там са необходими настройки на машини, изчисляване и така нататък. При SWAMP тези срокове са много по-съкратени, могат да отреагират много по-бързо и много по-адекватно на всякакви ваши конкретни запитвания. Фабриката разполага с DVG модели на всички лампи. Тоест, вие може да се обърнете към нашите партньори от Elmark и да ги поискате и да ги залагате в, съответно в проектите, с които работите. Това спестява и на вас доста труд и усилия и съответно заложени вече веднъж в проект към крайния клиент, естествено е доста по-лесно те да бъдат реализирани. Характерното при SWAMP също така е, че повечето от моделите могат да бъдат лесно демонтирани. Тоест основните тела, които виждате в по-голямата си част са на магнитна рамка. Тоест, вие може да вземете тялото, да го откачите, да го почистите и след това да се закачи отново, без да се размонтира цялата лампа, цялата електрическа част на тялото, което позволява и една доста по-бърза и лесна поддръжка на отделните модели. Друго интересно. Това, за което бих всъщност обърнал внимание, е, че бидейки ръчно направени продукти, те имат своята принадена стойност. Вече с цялата индустриализация на модели и на фабрики, ръчният труд още остава доста ценен и това определено придава принадена стойност на крайния продукт. Основно като технически характеристики лампите работят на 2700 келвина светлина. Повечето модели могат да бъдат димирани. Силата и интензитета на осветяемостта може да бъде променена отново по запитване от страна на клиента. Тоест фабриката в това отношение също е доста гъвкава и може да отговори на вашите изисквания. Общо взето това е в общи линии. Ако вие имате някакви допълнителни въпроси по отношение на моделите, ще се радвам да ви отговоря. Да. Разбира се. Кажеш въпросните мостри, това за което говориш.
За Lentiflex. Да, значи това е този материал Lentiflex, за който споменах и че може да бъде променен. На самата мостричка на материала можете да погледнете как в зависимост от промяната на ъгъла, на това как бъде огъван самия материал, той променя широчината на линиите. Тоест, ако бъде огънат по един начин, ще изглежда ето така, ако бъде огънат по друг начин, ще изглеждат по-ситни, а могат да изглеждат и по-едри. Това в процеса на работа всъщност променя цялостната визия на лампата. И с един и същи материал реално може да постигнете 4, 5, 6, 7 модела лампи само благодарение на начина на огъване. Това огъване е предварително зададено към всеки един модел. Тоест, вие не може да кажете на фабриката, аз искам тази лампа да бъде с широко или с тясно. Но всъщност това ви позволява да имате няколко модела лампи с направени от един и същи материал, но изглеждащи по съвсем различен начин. Другото, което е характерно, това, което е направено в модел Aria, е импрегнирането на метално фолио в Crystal Flex като материал. Какво представлява това? Това представлява реално прозрачния вариант, т.е. ето тази основа, само че прави се метално покритие на целия лист, който с промяна на атмосферното налягане. Т.е. листа се слага в едни биокамери и когато се променя налягането атмосферното вътре в тази биокамера, метала се разпръсква по целия лист. Идеята е, че това благодарение на атмосферното налягане става толкова равномерно, че след това, когато се режи на плотер, тъй като всъщност изрязването на лампата става на плотер, при самото нарязване технополимера не се начупва. Това позволява всъщност да се правят много конкретни и прави форми на самите лампи и също така могат да бъдат зададени размери на тези форми. Тоест тази ария може да бъде направена в диаметър 60 см, 80 метра и 20 и така нататък. Самата фабрика е правила проекти за Обединените арабски емирства, където за хотел модел Ария беше направена в диаметър 3,20, ако се не лъжа. Тоест това позволява, тази обработка на технополимера позволява наистина да се правят много големи размери осветителни тела. И вече в Crystal Flex е това, което обяснявах при металното кракле, което било нагрявано с ултравиолетови лампи и то прониква вътре в самия материал. Тоест това няма как след това да бъде изтъркано, почистено и така нататък. То е импрегнирано вътре. Може да го разгледате, ако искате. И всъщност това прави лампата почти вечна. Много често срещан въпрос е дали този технополимер променя цвета си във времето. Тоест, ако бъде нагрят от слънчева светлина, т.е. ако лампата е сложена до прозорец и бъде директно нагрявана от слънцето, дали той ще пожълтее във времето? Не. Всъщност, характеристиките на този материал го прави вечен. Тоест, той не се променя от това, че ще бъде осветен от слънцето, това, че вътре кружката го нагрява, тъй като не всички модели на сламп са с LED. Има и модели, които са с нормален светлоизточник, който респективно се нагрява, но това не влияе върху крайната визия на самата лампа. Тоест в някакъв по-дълъг период от време тя няма да промени своите технически характеристики. Тази година, буквално преди месец, беше презентиран ето този модел, който е инспириран от Норвегия, от фиордите в Норвегия, където всъщност самата фабрика комбинира трите си основни материала. Тоест Lentiflex, това, което е с линиите, за които говорихме, Opalflex и Crystalflex. Тоест в една единствена лампа вие може да видите трите основни материала, които фабриката използва. Те могат да бъдат направени като полюлей, т.е. в висящи осветителни тела, в аплици, за стена или за таван. Това е осветителното тяло, където могат да бъдат направени в Crystalflex в златно или в сребърно.
респективно като аплик към стена. Това, за което говори ти, на практика композициите, които могат да се правят от почти всяка една лампа на сламп, а това са така харесваните от всички лалета. В принцип има ужасно много проекти, които са завършени с тях и са просто неотразими. На практика част от лампите, съжалявам, че така не, разбира се. Част от лампите имат опция да се предлагат с тела, които да са статични или така както са окачени лалетата на самостоятелни как се наричат, шпилки, носачи? На носачи, на самостоятелни проволки. Ето ги оставям, ако искате можете да ги разгледате, ако имате съответно допълнителни въпроси, насреща сме по всяко едно време, както и той. Да, отново пак казвам, всеки един модел от лампите може да бъде кастомизиран. Тоест самата фабрика предлага 2 или 3 основни базисни варианта, които са направени. Оттам нататък обаче може да развихрите вашето въображение и да правите всякакви комбинации. Тоест лалетата, в случая това е само един модел, но те могат да бъдат направени в различна височина, в различна дължина. Тоест могат да се направят наистина невероятно много комбинации. Другото, което бих обърнал внимание, е още един модел лампа, който може би в бъдеще ще бъде презентиран тук, но той също е много подходящ за обемни помещения и за по-големи интериорни проекти. Обекти има ли на тела? Да, на абсолютно всяки един модел има DVG и 3D модел, които може да ползвате в вашите проекти. Това е модел Nuvem, който всъщност е модел лампа, която се прави на квадратен метър. Тоест, тя, Nuvem, реално идва пак от италианското nuvola, което означава облак. Тоест, идеята на този модел лампа е, че вие може да направите окачен таван от тези квадрати, които се използват. Това позволява да покриете едно много голямо пространство, както в таван, така и по стена. И всъщност е доста икономичен вариант да направите ефектно осветление в много голямо пространство. Те се разработват на квадратен метър, т.е. може да покриете, не знам, може би 7, 8, 10, 12 квадрата, колкото решите, като също така позволява възможност да бъдат статични или динамични. Като казвам динамични, какво имам предвид? Отново пак за проект в Дубай, този модел лампи беше направен автоматизиран, така че проволките, които го държат, да могат да се прибират с електрически моторчета и нагоре и надолу. И това всъщност създава една вълна на целия таван. Може да бъде направено, много ефективно, много атрактивно и особено за някакви по-сериозни проекти би било интересно. Осветяемостта в този модел може да бъде направена по два начина. Или с проволка и пуснато тяло, което минава отдолу и дава директна светлина, или с окачено осветление, което остава над модела. Тоест тогава светлината преминава през самото тяло и се пръска надолу, т.е. тя не е директна светлина. Съответно също може да бъде правена в златно, сребърно, прозрачно. Отново пак казвам, фабриката е много гъвкава да отговори на изискванията, които вие искате да зададете.